Здрасти, хора! Продават се такива неща. Оригинален е 50 лева, но ние ги решихме да им дадем по 5 лева едно. Ако искате да разберете повече за тези неща, отидете към профила на Йордан. Тук ще ви скочи. Йордан Йорданов. Ще ви скочи тук. Този сега направо гърми. Сега ще ви го покажем. С пакета ще ви го дадем. Ето го, фул и в него. Е перфектен. Ето и корона, тук има най-големи. Събираме го. С пакета всичко си върви. Хора просто са перфектни. Още едно ще ви покажем. Ама чакайте. Давай. И отваряме, хора. Ей тази втората карта. Оригинал. Ето Кади. Кеди е името. Събирам я. Като котка. Кейти. Вижте.